господа, предстои петата поред среща от Fight картата тази вечер. И тя е по правилата на професионалния бокс. Категорията е лека тежка до 80 кг, а матчът ще бъде с продължителност 6 рунда по 3 минути. Рефер на двобоя Венцислав Николов. Аплодисменти за бойца от синия ъгъл. Таяр Състезателя от червения ъгъл Григор Саруханя. Ъгъл на ринга е 34-годишният възпитаник на Бургаския спортен клуб Победа Черноморец, многократният шампион на страната във всички възрастови групи с над 200 мача при аматьорите. Със 7 победи на професионалния ринг, моля приветствайте Таяр Мехмед Султана! Негов опонент в червения ъгъл е 33-годишният представител на школата на Славия. Бившият национален боксьор, 7 пъти шампион на България и 218 победи като аматьор и 7 на професионалния ринг. Моля приветствайте Григор Саруханян! Втора битка в правилата на професионалният бокс. Тя ще бъде и най-дългата. Планирана е за 6 рунда. С червените ръкавици Григор Саруханян. С 7 победи, 2 от тях с нокаут и 5 загуби срещу него. Таяр Мехмед, един от най-опитните български профи боксьори. 7 победи, 1 от тях с нокаут, 36 загуби и 3 равенства. Султана Таяр Мехмед е човекът, който за пръв път посрещна Дилиан Уайт като професионалист. При дебюта на британеца Таяр Мехмед изкара 4 рунда срещу него. При това българинът беше с 20 кг по-лек от настоящия номер 1 в ВЕЛ световните ранглисти при най-тежките. Много ще е интересно да проследим как ще стартира срещата. Виждаме, че Мехмед тръгва в атака. Неговите удари ще бъдат нанасени от по-високо, така че за него може би до известна степен ще бъде по-лесно. Има безспорно ръстово предимство Таяр Мехмед. И двамата имаха възможност да се подготвят достатъчно време за тази среща. Дясно ляво круше на Григор Саруханян, а апъркът и ляво круше добавя Саруханян. Сега още един ляв прав и още един ляв прав контролира по перфектен начин дистанцията. Явно това ще бъде начина да се подготви за дясното круше или може би и десния прав. Доста по-бърз е Григор Саруханян, поне в тези първи 40 секунди от началото на двубоя. Виждаме колко бързо се връща, веднага след като направи атака. Повече от 2 удара, няма пасирани, незабавно след това се удръпва назад. За втора поредна гала вечер на Макс Файт, Григор Саруханян е на ринга. Опитва се да набере инерция в своята професионална боксова кариера. Стои много по-уверено сега, отколкото предишния път, като определено иска да защити своята половина от ринга, ако може така чисто условно да разделим ринга, и не дава на Таяр Мехмед да прекрачи нито с крачка напред. Завърши с ляво круше Григор Саруханян. Много по-високо темпо налага Саруханян. Той има 5 поредни победи и сега гони 6-та.
Много умело използва краката Сарухамян. Движението му с тях е завидно. Той специали не е един и два турнира през последните години, въпреки че имаше известни затруднения. Да, имаше проблеми с закона, прекара доста години в затвора. Много готин филм имаше за Григор Сарухамян напоследък. В него той разказа всичко, което му се е случило. Много трогателна история, ако имате възможност, гледайте го. Точно тогава той каза, че в никакъв случай няма да повтори своята грешка и сега от тук нататък вече всичко за него е съсредоточено в спорта. Виждаме, че до момента абсолютно защитава това си твърдение. Изчаква Таяр Мехмед. Опитва се да разгадае начина, по който Григор Сарухамян подхожда при своите атаки, но за сега не му се отдава. Много нетрадиционно поведение на Сарухамян до момента, като виждаме колко дълбоко приведен е напред, сякаш в очакване на атака на съперника си. Страшно фокусиран, много експлозивен Григор Сарухамян, великолепно използва водещата лява ръка. Сега ми се струва, че Мехмед ще тръгне в атака, поне така изглежда, не, вместо това понася нови два удара в лицето си, три вече. Мощно дясно круше в главата на Султана, но той устоя. Сякаш продължава да разучава своя опонент Султана, въпреки че вече остават броени секунди до края на тази част. Да видим дали ще завърши силно Григор Сарухамян. Не, това беше гонга. Край на първата част. Благой Соколов, един от най-добрите ни боксьори от преди 20 години, е във ъгъла на Таяр Мехмед заедно с легендата на бургаския бокс Цветан Попов, основателя на боксов клуб Победа Бургас. Лека иронична усмивка забелязах по лицето на Таяр. Според мен това означава, че той е забелязал някаква слабост в представянето на съперника си. Ще бъде интересно да видим как ще започне втората част и дали тя ще бъде по-различна от първата. Основният проблем пред Таяр Мехмед е скоростта на Григор Сарухамян. Той няма отговор срещу тези изключително бързи светкавични леви прави, които понякога са последвани и от десни крошета. Много свободно се държи на ринга Сарухамян. Сякаш че отново е намерил това темпо, този му начин на игра, който през годините му спечели толкова много фенове. За последно Таяр Мехмед се боксира през май. Тогава отстъпи на Лоуренс Окули. Вече 20 години се занимава с бокс. Таяр Мехмед в момента работи като охранител, но редовно е част от клуба на Победа Бургас. Ходи на тренировки всяка седмица, когато има уговорен матч, вече прави една по-сериозна подготовка. В серия от три поредни поражения е той и със сигурност му се иска да се върне на победния път. Това обаче няма да стане, ако продължава с подобно поведение на ринга и ще трябва да се втурне в атака в един момент. Ще трябва да потърси печеленето на повече точки. Почти всички мачове на Таяр Мехмед са в чужбина, но тук се вижда, че Григор Сарухамян е много добре подготвен. Виждате как с цялата си скорост, която разполага Сарухамян, нанася 4-5 последователни удара. Накрая се опита да завърши с апъркът, който не успя да влезе напълно в брадичката на съперника му. Сарухамян направи завръщане миналата есен на голямата гала вечер в Арена Мец, битката между Кобрат Пулев и Хюи Фюри. Сарухамян беше участник в един от подгряващите матч. От тогава доста изненадващо беше нокаутиран след удар в черния дроп в първи рунд от сърбина Милосав Савич. Леко променя стратегията си Мехмед, започва да се привежда към съперника си и да търси главата му. Знае Таяр Мехмед, че трябва нещо да промени в начина си на игра през тази среща, ако иска да я спечели. Виждате с каква лекота се движи Сарухамян, сякаш почти не стъпва по пода в даден етап от срещата. В същото време много по-тромав и тежък е Таяр Мехмед, но това е част от стила му. Много интересна инструкция даде Благой Соколов. Препоръча на Таяр Мехмед да прихване левия прав, след това веднага да върне десен. Определено дебне съперника си Сарухамян в опит да нанесе десния си прав, който преди малко се опита да пасира. Да видим какво ще се случи. Минутка остава само до края на втория рунд. Продължава доминацията на Григор Сарухамян, но защита на Таяр Мехмед е доста по-добра, отколкото беше през първия рунд. Малко една идея по-разпилян ми се вижда Сарухамян в момента, в този втори рунд. Сякаш, че няма търпение да нанесе впечатляващ удар, който да зарадва феновете му. Много добре сменя посоките Григор Сарухамян.
А за тези категории, ако имаш добри крака, това може да бъде огромен плюс за цялостното развитие на играта. Интересно, че при толкова много понесени удари до момента Таяр Махмед дори не изглежда разклатен, нито разконцентриран. Напротив, той продължава уверено по същия начин да се държи, по който го правиш и до момента. Спадна темпото. Основен виновник за това е Григор Сороханян, който изчаква дали не търси да пласира някой по-мощен единичен удар. Хубаво ляво круше в главата на Таяр Махмед. Броени секунди остават до края на тази част. Ето го и него. Двамата се оттеглят към англите си и ще бъде повече от любопитно да чуем какво ще кажат техните наставници. Точно 60 секунди е паузата между рундовете. Таяр Махмед има много по-голяма нужда от нея, защото загуби първите два рунда. Аспаро Георгиев сочи във ъгъла на Григор Сороханян. Дори няма нужда да му казва кой знае колко. Има някакъв проблем с десния крак на Григор Сороханян. Той не пристъпва много уверено с него. Сега, когато е в своя ъгъл, дано няма някаква контузия там. Струва ми се, че той каза на треньора си, че ще довърши срещата и че няма проблем. Поне така това прочетах по устните му. Намира се в добра кондиция, в добро настроение Григор Сороханян. Определено доста по-резки, по-експлозивни са неговите атаки в сравнение с предишният матч, който беше преди месец. Търси атака с лявата ръка. Това ми се стори, че бяха последните указания към Таяр Махмед. Ще видим дали те ще се оправдаят. Таяр Махмед каза преди матча, че грищата е добър боксер, но нивото му е много по-ниско от това, на което се състезава в Англия. Чувствам се отлично, добави още Султана, в перфектна форма. Няма да говоря сега, щом стъпя на ринга, казва още Таяр Махмед, но през тези два рунда той мълчеше на боксов език, да видим дали сега няма да се развихри. Два поредни добри ескиваза на Сороханян, който отново тръгва в атака. Левия прав попадна в целта, сега още веднъж избегна удара на Таяр Махмед. Дясно круше в целта, точно отново е Сороханян. Апъркътът се размина, но ще продължава да го търси според мен Сороханян. Много му е трудно на Таяр Махмед да намери целта. Виждате как Сороханян сменя посоките, прави финтове и не дава кой знае колко шансове на бургазлията. Ето че Сороханян предлага лицето си и предлага главата си на съперника си, така да се каже, в опит да го приложи, да се приближи към него. Все пак предвид дългите крайници на Таяр Махмед, за Сороханян това е затруднение. Този матч е много добър за Григор Сороханян. Той отново ще има възможност да покаже какво може срещу опитен съперник. До момента тотално го надиграва. Левите прави работят перфектно. Ето че открито предизвиква вече опонента си Сороханян. Отвори ръце в опит сякаш да каже, хайде няма ли ти да направиш нещо. Иска да опита Григор Сороханян какво може неговия съперник в атака. Именно за това са тези предизвикателства, но виждате, че бургазията не се хваща. Въпреки получаваните удари, Таяр Махмед има начин на водене на срещата, който продължават все така неотлъчно да спазва. Въпросът е дали в даден момент няма да позволи нанасене на един от тези бързи десни правили, десни крушета на съперника си. Игра си с огъня Григор Сороханян с сваления гард. Разчита на своята бързина. Ляво круше. Много хубав сайдстеп на Сороханян. След това последвани от ляв прав. Сега апреката отново беше сякаш на сантиметри от истината. Така или иначе не попадна в целта. Дебнат се двамата. Тактическа битка в момента. Доста повече екшен имаше през първи рунд. Понамалява малко зрелището през втория, а публиката сега подканва двамата боксьори да започнат малко по-активно да се налагат. По никакъв начин Махмед не се е поддава на провокациите на Сороханян, без значение колко удобен изглежда той за неговия ляв или евентуално за дясното му круше. Малко време остава до края на третата част, тя отново минава под диктовката на Григор Сороханян. Тук някъде ще опита според мен една последна атака, така или иначе няма достатъчно време. Това е момента за него, ако реши да предприеме нещо подобно. Ето го и това ляво круше, за което той толкова време изчакваше сякаш. Видяхме и първия по-добър, по-точен удар от страна на Таяр Махмед. Малко преди гонга, апъркът в тялото. Григор Сороханян с страхотно самочувствие подходи за тази среща. Каза следното: опонентът ми не е нищо особено. Той изобщо не е опасен за мен, но аз за него да.
Препоръчвам му да се подготви добре и да даде най-доброто от себе си, добави се Руханян, защото все пак се изправя срещу мен, аз съм топ боксьор. Той има много опит, играва срещу добри състезатели, също така е по-високо от мен, но за мен това не е никакъв проблем. Неговата техника не може дори да се доближи до моята. Много искам нокаута. Победата по точки на предната вечер не ме задоволи, каза още Григор Сороханян. Затова смятам да изложа Таяр Мехмед на негов терен, като го нокаутирам. До този момент Сороханян сподели, че има 224 победи при аматьорите. До ден днешен той продължава да счита това за свое предимство, защото казва, че рутината се трупа единствено на база изиграни срещи. Много сериозно подходи към тази среща Григор Сороханян. Той дори повика своите спаринг партньори да дойдат тук с него на морето. Дойде и по-рано, за да може да се аклиматизира в разликата на атмосферните условия. Тук е по-топличко, по-влажно в сравнение с София. Три леви прави и дясно круше. Това е старта за Сороханян. Мехмед продължава все така стоически да понася пораженията. Апъркът в тялото на Таяр Мехмед. Интересното е, че до момента няма никакви поражения по лицето на Таяр Мехмед, въпреки многобройните удари, които той получи. Бургазлията сега тръгва напред. Не бяхме виждали нещо подобно от него. Не е лошо заграждане. Опитва се да затвори пространствата пред Сороханян, който обаче е много по-бърз от него и буквално с 2-3 стъпки в страни елиминира всичко това. В паричният си матч Григор Сороханян имаше проблеми в последните рундове срещу Цветозар Илиев. Но и самия Илиев беше доста уморен. Дали Таяр Мехмед не е написал точно такъв тактически план? Да изчака първите три рунда, да даде възможност на Сороханян да се поумори и след това да го понатисне в последните три. Това, което ти забеляза преди малко за десния крак на Сороханян, в момента личи доста по-отчетливо, тъй като той стъпва прекалено бързо на него, сякаш просто маркира с него пода, дори понякога е на пръсти. Дано всичко е наред с този крак, дано издържи, а Таяр Мехмед продължава да загражда. Много сили хвърля Григор Сороханян, за да обикаля покрай въжетата. Интересна структура има Таяр Мехмед. Изглежда като някой от дори от тежките състезатели в световен мащаб. Широка е в рамената и понася много от ударите с изглежда с лекота. Не знам дали е така. Само той си знае. Две поредни крушета ляво-дясно в главата на Султана. Той дори не трепна. Ето че продължава с тези си движения, привеждания напред Сороханян. Дано в крайна сметка това не му изиграе лошо сега, тъй като прекалено отчетливо се подлага той на своя опонент. Прекрасно отясно крушена Григор Сороханян. Прекалено защитно играе в този матч. Таяр Мехмед не пуска достатъчно удари. Не ми се вярва, че действително няма видими следи от поражения по лицето на Таяр Мехмед, тъй като до момента пасираните леви прави в тази област от тялото му са може би 12, дори може би повече. Продължава този убийствен ляв прав да тормози Таяр Мехмед. Сега шанс за бургазлията. Не е лошо круше в главата на Григор Сороханян. И виждаме първи клинч от началото на матча. Нещо, което е изключително рядко в профи бокса. Явно ще потърси атака в последните 15 секунди от този рунд. Таяр Мехмед точно така. Отново затварянето на пространствата, което видяхме и в началото на рунда. Това определено е най-добрия рунд на Таяр Мехмед, но въпреки това, това е човекът, който получи повечето удари. Чисто от гледна точка на точкуването, със сигурност тук рунда отново не е в негова полза, въпреки че е много по-активен и на този етап се вижда желание в него за завръщане. Таяр Мехмед има още 6 игрови минути на разположение. Два рунда, в които да обърне срещата. Загуби предишните 4 рунда, Жоро, как мислиш? Аз също така смятам, въпреки че в последния показа малко разбуждане, според мен, ако градацията върви по същия начин, сега трябва да е още по-активен. Наистина, ако така си е направил тактиката, нищо чудно сега в следващите два рунда да видим най-добрият Таяр Мехмед от началото на матча. Още повече, че предвид цялата подвижност на Сороханян в даден етап, той ще започне да се изморява. Да, наистина е физически много добре подготвен, но въпреки това... Има наистина някаква травма точно под коляното. Там е превързан Григор Сороханян. Рунд номер 5. Ще се хвърли ли Султана? Много ми е любопитно как ще стартира тази част. Ето, че виждаме атака на Султана още в самото начало. И сякаш малко по-неуверен Сороханян. Сега ще си пролича още в първите секунди на предпоследния рунд.
Ляво круше на Григор Сороконян. Прекрасно движение отново на боксера, който от дълги години живее в София. Той е родом от Армения. Рискува тук Мехмед и на два пъти получи ляв прав. След това и ляво круше в лицето си. Още един ляв прав. Наистина вече не знам каква е бройката на тези удари в неговото лице. Последният си мач Сороконян отказа в първия рунд Любомир Илиев, съперник, който е доста по-слаб от Таяр Мехмед, а паркът ниско долу, преди това имаше и ляво круше. Много добра комбинация, продължава да показва различни неща Григор Сороханян с всеки изминал рунд. И въпреки това е много устойчив Мехмед, няма намерение да започва въобще. Някакво дестабилизиране в играта си сега, добро беше дясното му круше. Зверска размяна и двамата получиха тежки удари. Ето че Мехмед тръгва в атака. По никакъв начин не личи да е притеснен от своя опонент. Напротив, ще дебне своя момент до последно. Хората на Таяр Мехмед започват да го окуражават. Видяха, че Григор Сороханян вече има малко повече проблеми, отколкото в началото на матча. Може би на този етап от този рунд, ако преброим ударите и като цяло точките, не е невъзможно Мехмед да води. Разбира се, но той трябва да търси от тук насетне нокаута, защото загуби предишните 4 рунда или поне нокдауни. Определено подразнен изглежда Сороханян и това може да доведе до грешка, до пробойна в неговата стратегия, тъй като на два пъти ми се стори, че рискува прекалено необмислено. Но и като цяло броя на ударите, които са постигнали в този рунд, са леко в полза на Григор Сороханян. Ето тези единични леви прави, тези попадения при изтеглянето на Сороханян, те остават без отговор. Може да се каже, че той играе за точките на този етап, тъй като усеща, че контролира срещата. Има и нещо важно за подготовката за следващи по-големи матчове. Григор Сороханян има нужда да трупа рундове, при това срещу корави съперници. Така че не винаги победа с нокаут е най-полезното нещо за него в предвид бъдещи изпитания, бъдещи предизвикателства. А пък и колкото по-продължителни са срещите му, толкова по-голяма устойчивост се изгражда като цяло в подобни матчове. Разбира се, натрупва кондиция, нещо, което е изключително полезно. Голяма сцена, дясно круше и Таяр Мехмед е в нокдаун. Много тежко попадение, избухна Григор Сороханян, изчака точния момент. Абсолютно стабилен е Мехмед и чак леко разсърден, може би, за удара, който получи. Единствено може да се сърди на себе си, защото изпусна момента да вдигне лявата си ръка и получи удар. Интересното е, че Венци Николов реферът не отбори нокдаун, което означава, че той няма да бъде зачетен. Може би е преценил, че след тежкото попадение Григор Сороханян е натиснал надолу Таяр Мехмед, което нямаше право да прави. Мехмед така и така си падаше, щеше да има нокдаун. Интересно, че в тази ситуация по-скоро изглеждаше така, сякаш нокдаунът е факт и наистина нямаше смисъл от това последно засилване, това последно движение. Ситуацията показа само огромното желание на Григор Сороханян да довърши Таяр Мехмед. Може би сега ще видим на повторение какво се случи. Ето тук някъде започна завъртането в едната посока, след това смени Сороханян посоката. Сега ще видите още едно леко завъртане надясно. И ето тук някъде той успя да пасира първата си атака. А при момента, в момента, в който тук лявата ръка на Таяр Мехмед пада надолу, той получава удар незабавно. И това засилване с двете ръце надолу му коства нокдаун. Ето от тази ситуация ясно се видя колко е точна преценката на рефера Венци Николов. Не беше паднал съвсем, не беше докоснал пода с ръкавицата Таяр Мехмед преди Григор Сороханян да го добута до земята, което означава, че не би трябвало да има нокдаун. Много тънък момент и перфектна преценка на арбитъра на ринга. Не случайно тази вечер са поканени някои от най-добрите ни съдии в трите стила, така че можем да сме сигурни, че всяко едно отсъждане е перфектно взето. Да, Венци Николов е съдействал на големи матчове в цяла Европа, в цял свят. Много уважаван боксов съдия. Винаги България реферира най-завързаните матчове. Прибързана атака на Сороханян, който вече е изключително нетърпелив. Надявам се заради самия него и заради всички усилия, които вложи до момента, това да не се обърне срещу него. Пет рунда за Сороханян. Таяр Мехмед трябва да се хвърли на риск, ако иска да направи нещо повече в този матч. О, каква размяна! Ляво куше заби Мехмед, но и той получи удар. Определено и двамата решават да рискуват на този етап. Две минути по-малко, вече от две минути остава до края на тази част. Феноменален ляв апъркът в тялото, разигра се. Григор Сороханян започва също както беше и в първи рунд с много агресия, с много комбинации.
Ето съветите към Таяр Мехмед да удря само веднъж, след което да отстъпва назад, тъй като и от щаба му забелязаха известна нетърпеливост и за него. Ядосва се Цветан Попов, дългогодишният треньор на Таяр Мехмед. Казва му: давай, стоя ляв прав, давай, момче, какво го чакаш? Нова тройна комбинация на Саруханян. И след това все този ляв прав, който попадна безброй много пъти вече в лицето на Таяр Мехмед. И все така без поражение по него. Много красив бокс играе Григор Саруханян. Показва изключителна защита с движение с краката, с отклони, с киважи. Удоволствие да се наблюдава. Много е подвижен, много е динамичен, атрактивен е във всяко едно отношение. Нанася повече удари, по-активния, така че до момента срещата си е негова. Това определено е най-добрият матч от завръщането. Отново търси момента. Григор Саруханян не прибързва. Това е изключително ценно. Това нещо се случва с опита. Лява круше. Отлична работа отново на Саруханян. Преди това, преди лявото круше, ми се стори, че удари в тялото определено навреди. Нанесе щети на Таяр Мехмед. Дишането му е все по-затруднено и левите прави го изтощават. Доказвал е Таяр Мехмед колко е корав. Изправил се срещу най-добрите британски боксьори, при това на тяхна територия е изкарал доста трудно срещу тях. Така че сега Саруханян трябва още да се потруди. Четвърна комбинация. Тръгва Саруханян. Ляво круше в главата на Саруханян. Дясно круше забива той. Ето че в момента, в който Таяр Мехмед за първи път показа своята умора, свали своя гард, беше незабавно наказан. Сякаш за една секунда Саруханян стигна да направи тези четири крачки. Сбиха се двамата, хвърля се Саруханян, десен в главата. Какво ще се случи? Край. Край на матча. Огромна радост за Григор Саруханян. Наистина направи много силен матч. Таяр Мехмед така и не успя да покаже нещо в тази среща. Поздравяват се двамата. Познават се много добре. Били са заедно на много турнири. И сега нещо си говорят. Дано няма лоши чувства между тях. Ще изчакаме и решението на тримата съдии, но според мен единодушно 60 на 54 за Саруханян в тази среща. Единодушно решение на съдиите. Победата е за Григор Саруханян! Ще те помоля за няколко думи, няма как да бъде иначе. Много ценен успех за теб. Много подвижен, много динамичен. Това не беше ключа. Възможно ще направим. Една това работа има един пояс. Успех ти!